Здравейте! Ето едно кратко видео как можем бързо и лесно да изправим хоризонта първо в Lightroom и след това в Photoshop. Ето тази снимка видимо има нужда бордюра да бъде изправен. Отваряме менюто Develop и натискаме бутона за Crop. След това виждате тук опцията Angle. Натискате я и теглите една права черта по мястото, което искате да бъде изправено. И Lightroom автоматично го изправя. След това или натискате бутона Done, или кликате два пъти върху снимката и тя е готова. Ако кликнем отново върху менюто бутончето за Crop, ще видите, че ъгъла вече е изместен. Има възможност да го правите ръчно, завъртайки фотографията или държайки мишката отстрани на кропа, като наблюдавате гридовете, които се появяват, за да ви помагат, за да изправите хоризонта. В случая е бордюр, но от вашите снимки най-често виждаме и наклонени хоризонти, където морето изтича наляво или надясно. Същото, отваряме същата снимка в Photoshop. Първо натискаме менюто, което е за iDrop и избираме Roller Tool. Проявява се една линейка до мишката. По същия начин дърпаме една права линия, за да изправим този участък и натискаме бутончето Straighten Layer. След малка обработка снимката е изправена. Виждате обаче, че тук се появиха едни бели полета. В Photoshop това е до някъде недостатък, защото сега ръчно трябва да кропнем снимката, така че белите полета да допаднат. И след това натискаме бутончето да свърши работа. Виждате бързо, кратко и лесно. Надявам се близко бъдеще да направим още такива клипчета и да ви е полезно. Чао!